Здравейте хора, елате с мен да правим това. Това е с един под, който забравих как се казва. Да, много знам, че има ананас вътре. Никога не съм брала този плод, така че вот сме да го пробваме. Така. Много супер. Според мен няма да е нещо вау. Само това е. Според мен сухо ще е по-яко. Не знам дали ме разбирате. Просто нарязани, не соки. И такива работи още не сме ги пробвали. Първо ще почнем с ананаса. Това има вкус на ананас с крем карамел. Не знам защо. След това ще пробваме този плод. Да го изтеснем. Но едно, две, три. Пък. Буквално има вкус на ананас, не знам дали е от соса, но сега не знам каква глупост ще направя, но ми добре. Не ме хитите, не ми казвайте, че съм глупава. Искам да махна соса. Гледай колко много.